Днес ще играем Mount and Blade. И това е втория епизод. Само малко ще намаля, защото е много силно. Това е втория епизод от нашето оцеляване. Така както разбрахте миналия епизод, той няма да го гледате. Няма да се гледа. Така, от миналия епизод се бихме с някакви и ни дадаха само една ножка. И това беше нищичко. А сега ще търсим селяни, които дават повече неща и ще видите как съм се облякал. Но това не съм го направил в клип, когато се обличам с други дрехи. Купих си един замък. Сега направо ще унимейте. Само да зареди. Извинявайте за това бавно зареждане. Не съм виновен аз. Не знам просто как да го кажа, ама то сякаш защото я изтеглях около преди 2 години, а днес изтеглих бандикама и за пръв път правя клипове. Но както гледате в профила ми, това аз не се казвам Стефан, просто ми предложиха такъв имейл, аз се казвам Даниел. Но ако ме срещнете в Майнкрафт, аз се пиша Dark99. Dark99 свързано се пиша, ама аз играя Майнкрафт България. Само че Майнкрафта нещо ми се е бъгнало и трябва да се оправя. Но докато ми се оправи, ще играя тази игра. Тя е готова. Restore Save, ето Dark99 съм се писал пак. Това ми е любимото име, аз съм се го измислила, не знам защо толкова много ми харесва. Пишете в коментарите на вас дали ви харесва. Ето Сарен. Къде са селяните? Да ги фаним бързо. Какво искаш? Сега ще го направо. Значи тук са те са колко, а пак ние сме един човек. Те са 10, а пак аз съм един и сега ще видите. Искате? Ето, вижте как съм се облякал. Вижте какво оръжие имам и вижте какъв меч. Това са ми новите аз съм някакъв млад войн. Не се трябва да координати не ми дадаха пак. Не знам аз защо не ми дават тези координати поне. На къде да вървим? Опа. Тук са затулени някъде. Къде са тези селени? Къде са тези пустите селени? Къде са? Иде, ма ти ги няма. Откъде си? Къде си? Така дойдете бавни. Не успива пучка. Чакай, че не знам. Ти! Не чакайте да не, аз мисля да... Вижте какви само шипове имам. Как да пропускам тези? Не съм много добър. Ти къде бяха, бе? Умри си, наргозен, да умреш, тая фраза аз измислих, да умреш, Знака толкова добра ли е? Стига искате с това или да почна? Няма преди, искате ли? Сега ще грабна аз тебе от лявата страна. Съм така. Драм грабвам той, не
нещо, ни код, ни хак, да отнесеш направо колата. Но това е само той е за мултиплеер. Обаче тази игра още е, доколкото знам, бета и не може мултиплеер. Ето сега, например, тази я убих. Една вече. Две. Три. Четири. Видях ли колко са лесните са? Пет. Шест. Седем. Чакай малко. Осем. Опа. Девет. И 10. А, сега е. Ей, селен. Откай. Откай. А, сега е. Не си добър, бе, селен. Не съм подключил, бе. Ей, апта. А, ти е селско присъждение и двузъба била. А, сега бе, те са колко прави. Ево сега. Бати. Вижте ми ръката кръвна. Видяхте ли я? Колко? Е, така, вече имаме едната. Защо го направи? Да, тези камъни са фъргат и са хубави да ги вземеш. Ръсти. Хапската маша и все. Ръстите са. Аз отначало бях облечен с и такова. Имах една риба, тези какви ще да не, така. Само тези скъпите неща ще вземем и си тръгваме. Никой няма да ти помогне. Сега ще лъжиш. Разбрали. Сега какво махнали са субтитрите? Отдолу кога... къде са? Къде са? Дете се вижда. Ето. Тези са ми лесни. Те са very poor. Много слаби. От село Емирин. И са чираци на Кингстрон. Както ми още не се е режим. Но... И къде са ви? И как ме минута, къде са зад хълма? Къде пак гледаш? В началото. Просто не съм бил никакви гледали. Аз тебе за гърба и тук и направо. Не, че ми няма проблем да ви кажа аз на вас. Винаги съм свикнала с всякакъв нещо. Опа! Виждате ли колко само съм бърз? Опа! Само. Оп. Двама. Дабъл кил. Опа! Къде бягаш? Така, сега трябва да загърбим някой отляво и гледайте се. Ето. Отляво не се загребат, отдясно. Отдясно ми естествено е по-удобно да се загребам. Опа! Само как ми реже. Ти. Чума на радата сама. Чума за голято яма. Така, ти си до.